Говарям във втората част на предаването с Кристиан Вигенин. А сега в студиото вече е Ахмед Ахмедов, заместник-председател на ДПС. Здравейте! Здравейте! Така или иначе, питаме нашите зрители на тема трябва ли да се ратифицира Истанбулската конвенция, тъй като това стана актуално след като БСП отново заявиха, че са против. Какво е отношението на ДПС? Отношението на ДПС е, че не трябва да се ратифицира. Не трябва. Не трябва. Защо? Така преценихме. Мисля, че няма нищо страшно в Истанбулската конференция. Ако само това е заради името, мисля, че не трябва. Тоест, не бива да ратифицираме. И вие ще гласувате против. Всъщност, то Конституционният съд се произнесе, така или иначе, но има, знам, че има сериозен натиск в Европа, всички страни да я ратифицираме. Да, така е и ние ще спазим това условие. Нещо страшно има ли в така наречената джендър идеология според вас? Мисля, че няма нищо страшно. И Движението за права и свободи, ние сме на либерална партия и се съобразяваме с всичко. С всичко, което. Сега, кажете, знаете ли дали вашия лидер Карадая е бил на някаква среща в Американското посолство? Няколко медии твърдят, че Карадая и Борисов са били на такава среща. Знаете ли нещо за това? Господин Карада е свободен да провежда всякакви срещи. И аз да. Да, и доколкото знам, системно си ходи на срещи. Къде? В Американското посолство? И в Американското, когато има нужда, и там ходи, и в Турското, и Швейцарското. Въпрос е, дали, тъй като сте заместник-председател и вероятно тези неща ги обсъждате помежду си, дали е имало скорошна среща с оглед на това, че се появи втора серия на закона Магницки, на санкциите по закона? Да, имаше втора среща и аз мисля, че тая втора среща е във връзка с края на мандата на американския посланик в България. Просто среща за сбогом? Да. А нещо, което е свързано с това да бъде ускорена правосъдната реформа, да поеме Движението за права и свободи някакъв ангажимент твърд, че ще подкрепи, защото знаете, казват, че вие не сте много склонни да подкрепите реформата в този вид. В тая насока, но за Движението за права и свободи винаги сме подкрепили правосъдната реформа. Може би си спомняте нашите зрители още в края на миналата година. Движението за права и свободи предложи промени в Конституцията, където ще бъдат изменени съответно съдебната система. Мисля, че няма нищо лошо. Лошото е, че не бяхме чути. Дори бяхме унадеждени, че в 48-то Народно събрание, след като се създаде комисия за конституционни промени, очаквахме нашия законопроект да бъде разгледан. Всичко останало извън Движението за права и свободи, само една празна логорея и никакви действия. Казвате, вашите закони са единствената възможна правосъдна реформа. Не казвам единственото. Ние сме единствените, които предложихме. За жалост, другите политически партии няма такива. Предложихте конституционна реформа. Да, правосъдната реформа. Мисля, че много хора искат, но се твърди, че нямаше конституционно мнозинство да извърши тази конституционна реформа на правосъдната система. Аз мисля, че имаше мнозинство. Стига всеки да е искрен, стига всеки да желая. Аз не казвам, че промените, които предлага Движението за права и свободи, са най-добрите, но имаше нужда да се проведе един такъв диалог и да бъде обсъден законопроекта, който сме предложили за конституционни промени. Добре, но той е свързан все пак с конституционно мнозинство. Докато в парламент имаше два законопроекта, внесени от служебното правителство, за които не се изискваше конституционно мнозинство, и вие... Да, и самите вносители... Не го подкрепи. Да, и самите вносители не бяха в зала дори при обсъждането в комисии. Това мога да коментирам. Вие как щяхте да гласувате, ако вносителите бяха в зала? Естествено, на първо четене щяхме да подкрепим и евентуално да предложим нашите виждания, нашите промени за второ четене. А според вас трябва ли да има правосъдна реформа у нас? Да, трябва да има правосъдна реформа. Кой е проблема у нас? Проблема мисля, че у нас е чисто професионален. Ние трябва да се съобразим с тези промени, които ние внесехме в Движението за права и свободи. И трябва да има баланс между прокуратура и съд. Какво значи баланс между прокуратура и съд? Естествено, да има взаимно да се контролират. Тоест, приемате ли идеята съдия да контролира главния прокурор? Не, на този етап не приемаме тази идея. А как да стане тогава? Ние смятаме, че и сегашното законодателство е много добре. Стига всеки да се върши съвестно работата. Не сме и за самата промяна стани да седна, т.е. да сменим един, да сложим други. Добре, а втория списък, заедно с първия списък Магницки, за санкциониране на български политици, един от вашата формация
Пеевски, един от ГЕРБ Горанов, един от БСП Румен Овчаров, не показва ли, че нашите партньори или службите в Съединените щати, потвърди го ХГУ и вече Великобритания потвърди същото, има проблем. Те виждат, че има проблем, а тук никой не открива проблем. Санкциите на Магнитски не мога да ги коментирам, доколкото знам, Магнитски това е един федерален закон, който е приет през 2012 година от Конгреса на Америка. Явно ваше подвъпрос е във връзка с нашия колега господин Делян Пеевски. Не, доколкото... и Горанов, и Овчаров. Да, питам, защо някой да вижда някъде нещо, което тук да, защото не се този вижда. Закон Магнитски много добре знаете, че на територията на Европейския съюз не се прилага и българското правосъдие. Безпорно. Да, и българското правосъдие. Оправда нашия колега. Сега, доколкото аз съм запознат, това е един административен акт. И в момента колегата господин Делян Пеевски си го обжалва в Съединените щати пред техния съд и се надявам скоро време да бъде оправдан. Това е много специфично и международно право. Ще изчакаме, ще видим. Казват, че това е почти невъзможно. Вие сте прав, той няма никакво отношение към българското и европейското право. Ние можем тези хора, които са в списъка Магнитски, да ги наградим с орден Стара планина. Можем паметник да им издигнем, можем митинг в тяхна подкрепа да направим. И това е суверенно наше право. Абсолютно, това е суверенно наше право и всеки е прав до доказване на вината, но аз мисля, че България има и по-сериозни теми, с които трябва да се занимава. Така е, въпросът е, слушах посланника на Англия, който казва, ние имаме неопровержими доказателства, че тези хора са проблематични, за които ние се присъединяваме към санкциите на САЩ. Тоест, те приближават вече и Европа. Няма нищо лошо в това, но ние от две години искаме да знаем тези факти. Нека да не ги предоставят, а и Движението за права и свободи, съвместно с нашата парламентарна група. А защо искат? Те не въжат, те са си за тях. Те предпазват своите страни от определени лица през тези... Да, пак повторям, това е един политически акт. Не са длъжни да не ги дават. Ние направихме нашето разследване и от нашето разследване нищо не излезе, но... Кой направи разследване? Парламентарната група с въпроси, които задавахме към тогава власт имащите в лицето на министъра на финансите, в лицето на министъра на икономиката и получихме от тях само добри отговори и мисля, че вече е време на българската общественост да си зададе въпроса спрямо хората, които създават такива черни списъци и вредят на български имидж, най-вече на българската икономика. Да, казвате, Американското финансово министерство и Великобритания вредят на българския имидж. Аз не казвам, просто не от Движението за права и свободи, само искаме факти и доказателства, нищо друго. Ама те нямат отношение към нас. Те казват, тези хора, с тях не искаме да работим. Те нищо не ни карат да правим. Казах, можем паметник да им издигнем на тези хора. Да, но всеки може всичко да каже. Но трябва да има факти и доказателства. Добре, очаквате от тях. Те не процедират така, доколкото познавам. Защото това е само за тях на вътрешна употреба. Това, че ние тук се впечатляваме, гледаме, разсъждаваме, търсим отговори си е наш проблем. Явно, да. И преди избори винаги така използваме тези ситуации. Казахте, че има и други проблеми. Какви са те? На обществото? На обществото в момента има сериозна политическа криза и тази криза се задълбочава. От тая криза... А защо се задълбочава? Нали няма диалог. Няма диалог между партиите, т.е. всички политически партии. Дори и сега в момента следим... Т.е. приключи вчера регистрацията за новите парламентарни избори. 17 часа приключи. По наша информация се регистрираха 17 партии, 8 коалиции и виждаме, че има и нови партии, нови коалиции. Надявам се да са взели поука от миналото и на гърба на ДПС с анти-ДПС риторика да не се стремят да се качат на политическата сцена, защото много сме ги виждали. Бързо ще рухнат. Това са партии, които нямат първо идеология, нямат визия за развитие на нашата страна. Чертаят само разделителни линии. Кои партии правят това? Всички партии. Вие наблюдавате и целият политически спектър, наблюдавате и по време на кампанията. Аз с този не, с онзи не. Ами с кого край на кращата? Всички български граждани очакват от нас да излезем от тази политическа криза и да решаваме всички останали. И здравната криза, и социалната, и най-вече и енергийната криза. А вие поставяте ли такива линии? Има ли партии, с които не бихте се коалирали? Движението за права и свободи никога не поставя линии. Убедихте се в 48-то народно събрание, подкрепихме кабинета, предложен от ГЕРБ. За съжаление, другите политически партии не поставиха. За нас разделителни линии може да има спрямо, когато се потъкват евроатлантическите ценности. Други разделителни линии не може да има за нас. Има ли партия, която потъква евроатлантическите ценности? За сега наблюдаваме. Не искам да ги конкретизирам, защото сме почти предизборна ситуация.
българското общество е наясно с тях. А Движението за права и свободи през всичките тези 33 години е доказвало своята роля като една отговорна национална партия. Може би българската история, съвременната българска демократична история, Движението за права и свободи трябва да вземе своето първо място, какво имам в предвид, именно благодарение на мандата и на, най-вече на експертизата на Движението за права и свободи. Нашата родина България стана член на НАТО, на Европейския съюз. Благодарение и на Движението за права и свободи приехме и декларацията за НАТО. Благодарение на Движението за права и свободи увеличихме и доходите на хората. Движението за права и свободи има място в българското политическо пространство и това място е не само с оглед на спазването и на Конституцията, а и с вдъхването и най-вече въвеждането на държава и държавност в нашата родина България. Добре, сега стихията си е стихия. Ужасното земетресение, което се случи в Турция и Сирия, е драма, която човек не може на нея не можем да се противопоставим. Но той постави един друг въпрос. Вероятно, внимателно слушате, защото сигурно имате много приятели в Турция, пък и да няма човек, това е страшна трагедия. Направи ми впечатление, че в много от кореспонденциите на моите колеги и на хора, с които говорят, а понеже започнахме с въпроса за реформа, за съдебна реформа, корупцията не просто ни прави по-бедни, корупцията убива, защото стана ясно, вие видяхте колко хора са арестувани в Турция, признание за некачествено строителство, за затворени очи, когато се издават разрешителни, без никакъв стандарт да се строи. И в същото време гледах един кмет на един град, който казва, тук не съм разрешил една къща да е построена незаконни блоки, там няма разрушение. Тоест, това, нали, по някакъв начин показва, че корупцията всъщност не просто изяжда и ни прави бедни, а може и да ни убие. Да, това е безспорен факт, но пак повтарям, единствено Движението за права и свободи през всичките тези 33 години е внасяла законопроекти, свързани с борбата и за корупцията. Само да ви припомня и последния ни законопроект, който внесахме, ставаше въпрос за златните паспорти. Благодаря на нас се прие, но аз не мога и да коментирам това, което се случва в съседна Турция. Това се е тяхна задача, тяхна цел на тяхното правителство. Ние говорим по принцип. Вие видяхте, има арести, вие видяхте, започнаха разследвания. Да. Говорим наистина, че когато в една държава няма правила, когато върху някой човек има чадър, когато някой може да си позволи да не спазва правилата в случая на строителството, за да спести някой лев или да даде някакъв рушвет, идва ден, в който е възможно това да убие хора. Така е, възможно. Десетки хиляди абсолютно хора. И вчера всички се убедихме с земетресението, което беше в Румъния и се усети в България. Все пак разбрахме и за пореден път ни напомнят, че не сме застраховани. Така че всеки трябва да бди над всичко това, което прави. Да, в този смисъл върховенството на закона, тази фраза не е куха, нали? Тя има куха. Смисъл. Тя има огромен смисъл. Има огромен смисъл и трябва всички да се стремим в тази насока. Финален въпрос. Как оценявате помощта, която България дава за Турция и за Сирия след тази трагедия? Да, това е една голяма трагедия. Засегнати са над 16 милиона човека и една територия над 30 000 квадратни километра, 10 области. Аз съм горд с факта, че първа България от Европейския съюз и втора в света, мисля, че след Азербайджан, подавахме на ръка в тази трудна ситуация на България. Искам и да благодаря и на всички доброволци и най-вече на нашите спасителни отряди, които за часа, с броени часове бяха на мястото и помогнаха за спасяването на много хора. Ние сме горди с този факт, но и Движението за права и свободи, отчитайки сериозността на ситуацията, направихме една дарителска кампания. И в нашата дарителска кампания се включиха много хора. Искам и най-вече и да благодаря на структурите на Движението за права и свободи за тяхната себеотдайност. Близо около 1500 души се включиха в нашата кампания. Всъщност, ние показахме, цялото общество показа, че сме изключително съпричастни и мисля, че всички, които живеем тук, направихме много. Да, искам и да благодаря на хората с добри сърца, които даряват всеки, кой каквато възможност има, но най-вече искам да подчертая, че тази кампания, организирана от Движението за права и свободи, в нея се включват всички граждани, независимо членове, симпатизанти. Ние осъществяваме само логистиката. Искам и да благодаря, естествено, на всички транспортни фирми, които се отзоваха и подадоха също ръка. Благодаря на тях. Ние извозваме тази първа помощ. Благодаря аз пък за разговора, който имахме. А сега ще